Здравейте, аз съм Виктория. Добре дошли в канала за руски филми и сериали. Тук ще откривате актуални новини, интересни премиери, любими актьори и заглавия, които си заслужава да гледате. Ако обичате исторически драми, криминални сюжети и силни емоционални истории, сте на правилното място. А сега нека ви разкажем за една от най-очакваните исторически премиери – мащабната драма «Княз Андрей». Княз Андрей превзема екраните с история за власт, любов и предателства в древна Русия. Подгответе се за епично пътуване назад във времето. На 15 март стриминг платформите Басмотрим и Кинопоиск дават старт на една от най-очакваните премиери за годината – историческата драма «Княз Андрей». Режисиран от Давид Кебучава, сериалът обещава завладяващ сюжет и впечатляващ мащаб. За зрителите на традиционната телевизия проектът ще дебютира в ефира на канал «Росия» на 16 март от 21:30 часа. Историята ни пренася в суровия 12 век на древна Русия, епоха на ожесточени междуособни войни между князете от династията на Рюриковичите. В центъра на сюжета е младият княжич Андрей Боголюбски. Той се завръща в родината след години, прекарани в Византия. Неговата мечта е ясна – да управлява Суздалската земя и да я превърне в новия процъфтяващ център на цяла Русия. Но пътят към величието няма да бъде лесен. Срещу него застава собственият му баща, властният княз Юрий Долгоруки. За да постигне целите си, Андрей ще трябва да води безпощадна битка, не само за власт и независимост, но и за любовта на живота си, красавицата Улита. Изглежда, че нищо не може да го спре по пътя към служението на Отечеството, вярата и великата любов. Но колкото по-голяма е властта, толкова по-големи стават и опасностите. Когато Андрей се превръща в един от най-могъщите владетели на Русия, около него започва да се сплита смъртоносна мрежа от предателства, тайни заговори и дворцови интриги. Княз Андрей впечатлява не само с историческия си размах, но и с силен актьорски състав. В главните роли ще видим Александър Голубев, Александър Устюгов, Аглая Шиловская и Сергей Безруков. Техните превъплъщения обещават силно телевизионно преживяване, което ще държи зрителите в напрежение до последната сцена. Ако харесвате исторически сериали с мащаб, драма и силни конфликти, Княз Андрей определено заслужава вниманието ви. Абонирайте се за канала за още новини.